Да Гот ми е писал. The fucking Nugent. Някой на раника дойде в лайва ми и написа Yo Nugent поста. Кой? Черта. А това е Гошко пък, това е Гошко Пешко. Това е Гошко Боби, аз Пешко. ти писах нещо в чата, ама ти не ми отговори. Сега ще го прочета. Бат Кеко бах ти е като брат. Ти пише брат, още ли цъкаш? Какво е това при аз ниво? Брат, Кеко, хардеста ти е insane демон, момче. Back the fuck up. Не си някакъв експириенс, за да кажеш кое е фри и кое не е. От Брат, 4000 община Шумен написа горна баня, спам трал кога? Какво? Дали бе? Това е фри, брат. Кеко. 4000 атемта на Дора Дора. Кеко, нали като Тодоро Живков помнеше му викаме Тодоро умрял. Аз имах и бъфната версия на Банкия Спам Тръст, че трябва да я видя. Я ме да, ще я верифай. What actually fluke на хендинга? Окей. Това не е, брат. Music Compilation беше спонсориран. А той пичаме на